И така, днес съм решил да ви покажа Windows 8. Значи, то е много по-различен от Windows 7. Значи не може да слагате Garget или там как се наричат. Ето вижте, няма такова. И старт бутон няма, отваря се такова нещо. Тук се инсталират програмки, има магазин, Xbox Live и различни такива, като си инсталирате програми, тук някои се показват. Така, за да затворите примерно някаква програма, отваряте, нали? Примерно отваряте Skype и за да го затворите и отидете най-отгоре с мишката и дърпате надолу. Постивате надето така. След това отидете най-в дясно ъгъла и се показва някакви работи тук. Тук старат някакви устройства, мисля, за Bluetooth, настройките и тук търсите търсачката на старт бутона в Windows 7. Чакаме да реди. И па трябва да се инсталирате Windows 8. Ето го. Това е. Нали, вече пишете примерно дата. Отваряте. И се отваря. След това ще търсите едикова си, примерно, и това беше. Значи трябва да си инсталирате Windows 8. Ще има в описанието отдолу линк, откъде си го свалите. И моя не е активиран обаче. Това е клипа.